Здравейте и добре дошли отново в моят канал. С днешното видео реших да продължа поредицата за грижа за косата, като ви покажа какви продукти за коса ползвам в момента и каква е моята рутина. Като ето тук съм ги събрала всичките. Има и четки, и шноли и всякакви други аксесуари за коса, които смятам, че също са толкова важни, колкото и самите продукти. Така че няма да правя прекалено дълго интро, ами направо си започваме. Така, ще видите продукти както другерийни, такива, които са доста бюджетни, така и малко по-скъпи, но като цяло аз не робувам на това да си купувам само скъпи продукти. За мен един продукт може да работи дори да струва 10 лева, по същия начин както и такъв, който струва 50 лева. Да, разбира се, интересно ми е да пробвам и по-висок клас козметика за коса, но това по никакъв начин не означава, че няма толкова прекрасни продукти, които да намерим и в другерийните магазини. Започваме сега с Pre-Wash терапията, която е насочена към грижа за скалпа, като моя скалп е чувствителен, имам така лека себорея, която се изостри, когато се опитах да науча скалпа си да се омазнява по-бавно, така да го тренирам. Беше ми препоръчано от една фризьорка и тогава себореята ми се влоши. Всъщност тогава разбрах, че имам, може би тогава се е отключила, но грижата за скалпа е изключително важна за мен. Също така скалпа ми се омазнява една идея по-бързо, не мога да издържа една седмица без да си мия косата в никакъв случай, така че имайте предвид това, когато ви показвам продуктите, за да прецените дали биха били подходящи за вас или не. Първото нещо, което правя веднъж в седмицата е да си правя ойлинг на скалпа, който е за растеж и подхранване на скалпа за хидратация, като аз смесвам това масло от розмарин, заедно с ето това масло на Икаров от жожоба. Като аз предварително съм си смесила едно количество в ето това празно шишенце от серум на The Ordinary, понеже ми е много по-удобно по този начин да си нанасям с пипетата олиото по скалпа. Тук съм смесила 30 мл базово масло с около 12-15 капки от маслото от розмарин, тъй като то си е силничко и трябва да бъде задължително разредено в базово масло. Правя си този ойлинг, както ви казах, веднъж в седмицата и след него задължително минавам с дълбоко почистващ шампуан, тъй като искам скалпа ми да бъде максимално изчистен от олията, защото, както ви казах, той си е по-мазен и трябва хубаво да бъде почистен. Този шампуан ще ви го покажа, когато минем към шампуаните. Сега продължавам с останалата Pre-Wash терапия, която използвам от време на време. Когато чувствам скалпа си една идея по-сух, дехидратиран, това често се случва зимата, когато е по-студено, използвам ето тази центела на Skin 1004 или ето това гелче Алоe Vera на Холика. Като нанасям малко количество от тях на скалпа, масажирам така хубаво, изчаквам около 1 час с тях и след това си измивам по нормалният начин скалпа. Друго нещо, което нанасям, като то не е точно Pre-Wash терапия, защото се води шампуан, но се нанася на суха коса, е ето този шампуан на S3 Cleanse шампу, който има за цел да регулира и балансира скалпа, т.е. да регулира отделянето на себум и да балансира скалпа, като той много ми помогна да удължа времето между миенията с един ден, което е доста, тъй като преди миех косата си през ден, а сега мога да я мия през 2 дни, което е много добре. Този шампуан се нанася на суха коса. Сега ще ви покажа. Така малко по-различен е. Ето така е. Трябва да се раздруса преди употреба, след това нанасяте на скалпа, масажирате. Аз го оставям на скалпа около 10-15 минути преди да вляза в банята и след това намокрите скалпа и го разпенвате леко, като е препоръчително да минете след това втори път с него, но аз не го правя. След това си минавам с нормалния шампуан, който ползвам.
Но определено ви препоръчвам да го пробвате, ако косата ви се омазнява по-бързо или е дехидратирана. Това ще помогне за балансирането на скалпа ви. И последното нещо от Pre-Wash продуктите, които ползвам, е ето този мой любимец еластисайзера на Филип Кингсли, като той се нанася на мокра коса, но не измита коса. Влизате в банята, намокрете си хубаво косата, след това го нанасяте, завивате косата, слагате една шапка за баня, ако имате, и стоите с него около 20 минути, след което влизате в банята и си измивате косата по стандартният начин, по който бихте я измили, без използването на еластисайзера, като него го ползвам може би веднъж месечно, тъй като така е препоръчано за небоядисвана коса. За боядисвана коса мисля, че беше веднъж в седмицата препоръчително да се използва. Много е хубав, много добре хидратира. Косата ми става супер мекичка след него, пък в комбинация с дълбоко почистващият шампуан е направо наистина трепач, като когато го ползвам в комбинация с дълбоко почистващият шампуан, нанасям дълбоко почистващият първо и след това, когато го изплакна, подсушавам с кърпа косата и нанасям еластисайзера, с който стоя 20 минути. И това е така, защото по принцип дълбоко почистващите шампуани отварят кутикула на косама една идея повече и така еластисайзерът може да проникне в дълбочина и да подхрани косама. Така че това е единственото изключение, когато го използвам след шампуан. В останалите случаи го нанасям на просто мокра коса, не измита такава, и след това вече пристъпвам към измиване с нормалния шампуан, който използвам. Продължаваме с шампуаните. Аз използвам на здраве и ги харесвам много, защото ми успокояват скалпа. Ето този с чайно дърво ми е любимец. А в момента използвам и този, който е с екстракт от водорасли, който е доста по-лекичък и по-течен, докато този с чайното дърво е малко по-кремообразен. И двата ми се отразяват добре и нямам раздразнения на скалпа. Те съдържат пироктон оламин, която съставка успокоява скалпа и действа много добре при себореен дерматит. На мен ми се отразява лично добре. Знам, че на други хора не им е окей с шампуаните на здраве и им раздразва допълнително скалпа, така че отново тук е на проба и грешка. Но аз съм страшно доволна. Преди това, в началото на моето приключение, използвах и шампуаните на L'Oreal, като първо бях с този черния, който беше Full Resist. След това минах на професионалната серия на L'Oreal Enforcer, която страшно много ми помогна да заздравя косата си и да успея да пусна някаква дължина, когато тя беше доста изтощена и третирана. И ето това е дълбоко почистващият шампуан, за който ви споменах вече няколко пъти и от който съм много доволна. Той е на Mediceuticals и е хубаво да се ползва не всеки ден, не на всяко миене, веднъж в седмицата. Зависи от омазняването на скалпа и дали натрупва много себум или пък използвате много продукти. Тогава е хубаво да използвате една идея по-често дълбоко почистващ шампуан, за да може да премахнете тези натрупвания от скалпа. Другият почистващ шампуан, който харесвам, е ето този, който може да си закупите от Douglas. Мисля, че и в Makeup.bg го имаше. Но ако до сега не сте използвали дълбоко почистващи шампуани, ви препоръчвам да пробвате да ги вкарате в рутината си и да видите как ще се чувства вашата коса. И скалпа, разбира се. Това беше за шампуаните, които използвам в момента. Относно маска и балсам, маската, която използвам, е тази на Олиосета, която е доста балансирана от към протеини и хидратация и ми се отразява добре на косата. След нея в момента минавам с ето този балсам, който си взех от Гърция. Той е много хидратиращ и не ми отежнява косата. Беше така в един супермаркет и реших да го пробвам. Преди това отново съм ползвала сериите професионалните на L'Oreal, като отново препоръчвам Enforcer серията. Сега искам да си взема и на Redken балсама, който е All Soft, за да го пробвам, тъй като е доста популярен и искам да видя за какво е целият този шум и дали си заслужава, като разбира се ще ви кажа дали препоръчвам или не. Преминаваме към грижа след измиване на косата, като тук едно малко уточнение: подсушавайте косата си с микрофибърна кърпа с така леки движения. Термозащитата, която ползвам, е ето тази на Олиосета. Единственият минус, който е доста голям, е, че мирише ужасно на болница.
Не остава тази миризма по косата, но е доста неприятно при използване на продукта. Но пък иначе съм много доволна и косата ми се държи добре с този продукт. Имам още един на тази марка. По едно време бях доста запалена да ги пробвам и си взех и ето този крем, който също беше много нашумял, All-in-One крем, но той ми идва една идея по-тежък за моята коса. Предполагам, за третирана боядисвана коса би се отразил по-добре, но трябва да използвам много малко количество, иначе ми отежнява косата. Ще си го доизползвам, но не бих купила втори път, може би. Въпреки това има доста момичета, които са доволни от него. Тук просто зависи от нуждата на косата и какви продукти трябва да се използват спрямо нейната пориозност и вид на косама. От време на време, когато искам да придам повече обем на косата си, използвам ето този спрей, който е на Color Wow. Получих го като подарък. Отскоро го ползвам, но наистина има супер ефект. Можете да видите в шортс видеята, които съм качила. Брутален е. Косата след това не се чувства така, все едно с лак е напръскана. Доста добре почти. Има някаква текстура, но не е неприятно в никакъв случай. Ето го, отново да го видите. И сега преминаваме към два мои любимеца, които препоръчвам с две ръце. Едното е пяната за коса на Milkshake без отмиване. Ето тази, която е божествено и не утежнява косата. Прекрасна е, обожавам я, уникална е. И другия ми продукт, който използвам от години, бях го спряла по едно време, но се върнах към него и го обожавам и го ползвам всяка вечер и след миене. Нямам оригиналната му разфасовка, тъй като с сестра ми си разделихме една опаковка и ми е преляла ето тук, но това е куприната на Чи. Ще ви покажа снимка на истинската опаковка. Много хидратираща, много лекичка, не отежнява косата. Малко количество върши много добра работа и аз я нанасям всяка вечер преди лягане, за да поддържам дължините хидратирани и да намаля цъфтежите и накъсванията. Така че тази пяна и куприната, не знам даже защо ви показвам това шишенце, но вътре е куприната на Чи. Препоръчвам ви ги да ги пробвате. И последният продукт, отскоро си взех ето тази супер храна, не съм сигурна как се произнася, Contempora, ето това е. Като това е серум за растеж, който се впръсква в корените всяка нощ преди лягане и пише, че трябва да се използва поне 3 месеца, за да се забележи ефект. Аз го използвам от няма и месец и не мога да кажа все още дали има някакъв ефект или не, но мога да кажа, че скалпа ми се чувства добре от него, не усещам някакво дразнене или сърбеж. Единствено избягвам да го използвам в деня, в който съм си измила косата, тъй като имам малки подозрения, че една идея забързва процеса на омазняване, но ще следя по-изкъсо. Не го ползвам всяка вечер, ползвам го през 2-3 вечери. И сега продължаваме с четките и аксесуарите, които ползвам. Като четки имам 4 вида. Първата е ето тази с косъм от глиган на Thermix Professional. Нея я използвам за разресване на косата преди да вляза в банята да я мия и я използвам само единствено тогава, тъй като когато си измия косата на чиста коса, ползвам друга четка, за да не разнасям себум, тъй като няма как да мия тази четка след всяко миене. Нея си я мия на 1-2 седмици, а на чиста коса ползвам Tangle Teaser, която мия всеки път, когато вляза в банята, тъй като е доста по-лесна за почистване и е доста щадяща към косата. За стилизиране използвам ето тази четка на Olivia Garden, като искам да си взема и малко по-голяма, тъй като тази си я купих, когато косата ми беше до тук, така късичка и ми вършеше чудесна работа. Все още върши, но смятам, че по-голяма четка, по-дебела, би ми била още по-удобна сега за тези дължини. Но тази четка е изключително хубава, препоръчвам ви я. Има си тук, ето, това острие за разделяне на косата, което е много удобно. Специално тази е с керамично покритие и иони. И е така с къдрави иглички, които пише, че ускоряват процеса на изсушаване и намаляват заплитанията на косата в четката.
Доволна съм, наистина не ми се заплита толкова. Преди имах една друга, която беше ужасна за използване. Тази я препоръчвам. И последната четка, която използвам е ето тази бамбукова четка. Нея съм си я взимала от Remedium, най-обикновена, като нея я използвам вечер да си правя масаж на скалпа и за подобряване така на кръвообращението. Усещането е много хубаво с тази бамбукова четка, като разбира се, трябва да бъдете нежни и внимателни, а не да натискате. Това са ми четките. Сега ще ви покажа. Ето тези са тенени скрънчита, като тези си ги взех от Златна рибка, а този ми е подарък заедно с ето тази калъвка за възглавница. Всъщност аз имам две от тях, но едната е за пране в момента, а тази е другата. Наистина използването на сатенена или копринена калъвка променя играта тотално, както за кожата, така и за косата. Много по-малко се накъсва и няма това триене, както при памучната възглавница. На усещане също е много добре. А тези бяха около 4 лева, мисля, че в Златна рибка, като са също много хубави. Освен ластици, използвам много шноли, тъй като с тях също мога да си правя така по-щадящи прически. Аз съм свикнала косата ми в повечето случаи да е вързана, да ми е махната от лицето, особено когато върша някакви неща в къщи, тъй като в момента, като е толкова дълга, малко или много си пречи и затова най-често си я връзвам така с една шнола. Не връзвам, защипвам я с една шнола на кок назад и съм забелязала, че по този начин нямам това опъване на косата, особено тук в предната част, като гледам да защипвам ето така малко по-нагоре, а не назад, когато я защипвам само наполовина, а когато си правя кокче, отново внимавам къде слагам шнолата, за да не усещам никакво дърпане и гледам да е по-хлабав самия кок. Също така използвам и тези мънички шнолки за спане, които сега не съм взела при мен, но ви показах в миналото видео, като ви показвах щадящите прически, които използвам, които си правя за сън. И мисля, че ви показах абсолютно всичко, което използвам в момента като рутина. Не използвам всичко наведнъж, а редувам ги, особено при лош-терапиите. Някои от тях използвам веднъж в месеца, други веднъж в седмицата, други всеки път при миене. Но това е моята колекция, която съм си събрала сега. Разбира се, част от продуктите са ми много по-любими и ще продължа да ползвам, докато друга част от тях показах ви кои. По-скоро не бих закупила втори път. Общо взето, изграждането на рутина е проба и грешка. Това, че нещо е много нашумяло по социалните мрежи или ви е препоръчано от близък, приятел, от някой инфлуенсър и всички са много доволни от него, не означава, че ще се отрази добре и на вас. Всеки скалп и всяка коса си е уникална и някоя наистина прекрасна съставка може пък на вас да не ви се отразява добре. Така че внимавайте, но пък трябва и да тествате продукти, за да разберете кои са вашите. В момента на пазара има страшно много марки, страшно много продукти. Като моя съвет е да не се подхлъзвате по този път и да си купувате само от най-скъпите марки, защото те ще свършат чудеса с вашата коса. Да, тези продукти наистина са хубави, но грижата за косата не е само продуктите, които използваме. Тя е много по-комплексна и трябва да обърнем внимание и на други неща, а не само какво слагаме на нея, а именно какво приемаме, как ни е здравето, как са ни витамините, хормоните, как се грижим за косата ни, когато е измита, какви прически си правим, как спим, как я разресваме. Като цяло, маркетинга, че един продукт ще промени тотално косата ви, си е точно това маркетинг. Много ви благодаря, че гледахте и че останахте до края на това видео. Смятам да направя още няколко на тема коса, тъй като темата наистина е много обширна и на мен пък ми е любопитно и приятно да говоря на тази тема. Така че, ако ви е било интересно, ще се радвам да се абонирате за моят канал и да ми оставите коментар отдолу. Също така можете да ме последвате в TikTok и Instagram, като Instagram ми е доста нов, но предстои и него да започна да го развивам малко по-така усърдно. Пожелавам ви много блясък в косите и в очите. Чао за сега!